първа част. Ма нещо, верно, Ники, що да не го направим така? Как ти каза да... Няма скът ти казвам, ти не ме слушаш. Айде, сега трябва малко го обърна. Абе, искате ли това да е първа част? Сега... Я малко да го дам. Чакай, въжето, къде? Ти, дора... Просто за малко да изглежда. Това е, хора, вижте. Аз мога да го бутам и без вас. Хора, вижте. Това е едно клипче от първа част. Казва се Тримата глупаци опитват да преместят дънер и да направят стена от този дънер. Е така, точно. Все едно, че раждаме. Зло, че раждаме. Не заради това, защото има и такива. О, шит! Направо си направи. Абе, ние само раждаме, бе. Ей! Хук! Сега той трябва да го бутам на това. Така малко. Така, готово. Сега трябва да го затопорим нещо. Тук ще го сложим такива. Трябва да затопорим с нещо. Искате ли да го завършим този дънер с това да го завършим? Да! Ей, така да намърта. Трябва ли още да даде? Вижте тренировка. 100 килограма. Къде? Идвам! Но това е лесно. Абе, това е като играта от Squid Game. Аз си казвам честно. Третия глупак не е глупак, защото той ни стига. Ми да. Не помага. Ми да, защото съм глупав. Ай! Какво е той, бе? Ай! Какво е той, бе? Ай! Дай! Чакай, наката ви. Айде, бе! Не! То направо са такова, бе, човек. Абе, ара го завържим, бе. Да! Какво да? Айде, лапве! Лап! Ама някой да се постави! Христо, дърпай! Давай! Ники, ела, остави въжето, е там. Остана, бе. Изключено, бе. Seriously? Oh, fuck. Макар си направим тази стена, бе. Виж какво сме направили за сега. Ники, ела! Чакай! Ай, го дигнам. Мукус. Давай, дигай. Чакай, че ми умеха ръцете. Давайте! Бутайте! Сега, нещо трябва да го поправим. Не е много. Хора, не знам как имам 13% и още ми задариш. Ай, сега още да нареда вземем. Христо, отива да помага. Добре.